Аквамат 2000 е компания с многогодишен опит в изграждането на напоителни системи за градини и паркове, селското стопанство, оранжерии и спортни терени. При пълен инженеринг, консултиране, проектиране, доставка, монтаж и поддръжка на напоителни системи, фирмата е изградила множество автоматизирани системи за напояване в цялата страна. Това, което фирма Аквамат 2000 предлага за поливно земеделие, са капко напояване в своята разновидност, надземно и подземно капко напояване, както за едносезонни култури, така и за многогодишни култури, овощни градини и лозя. Също така предлагаме дъждуване, което може да бъде стационарно дъждуване, дъждуване с ролкови машини и пивотни системи. На тази годишното издание на специализираното изложение Бата Агро в Стара Загора, Аквамат 2000 представи модерна техника и оборудване за поливно земеделие, машина за полагане на подземно капково напояване, машина за събиране на лентов капков мъркуч, моторна помпа, самопочистващ смукателен филтър и дискови филтри с автоматична промивка. Аквамат 2000 предлага още сглобяеми резервуари за вода и лагуни. Компанията има складови бази в София, Пловдив и Бургас и добре развита дистрибуторска мрежа в цялата страна. Екипът на фирмата тясно си сътрудничи с специализираните висши учебни заведения и други компании в земеделския сектор. На демонстрационен опит, изведен на 28 декара поле с Царевица, съвместно с Аграрния университет в Пловдив и семенарската компания Пионер Семена България, от Аквамат 2000 представиха възможностите и ползите от прилагането на капковото напояване. Това, което се състои една система за капково напояване, е задължително филтърни групи, съответно главния разпределителни тръбопроводи и вече капковите маркучи. Имаме командни възли, чрез които се разделят по-големите поливни площи на отделни секции, за да може да се извършва качествено напояване, ефективно и равномерно. На опитното поле е била изградена надземна система за капково напояване. С тръбопроводи от Лейфлат тръби. Те са лесни и бързи за разгъване и прибиране след края на сезона. Капковият маркуч, който е използван, е с гъста капка, позволява по-бързо свързване на намокреното петно, съответно разширяването в мокрото петно в междуредието и по-доброто освояване от растенията. Друго достоинство на системата е нейният лесен и бърз монтаж и демонтаж. Изграждането и на опитното поле край Пловдив отнело един ден. Полагането на капковия маркуч го извършихме на опитното поле механизирано. Прибирането също е лесно за като цяло. Маркучите, лейфлата, филтрите, всичко е мобилно. Може лесно да се прибере. Не е голямо като инвестиция и като обем. Стараем се по принцип повечето неща от изграждането на системата да се ги извършва инвеститора, тъй като са лесни. Основното при нас е, че имаме прекрасен проектантски екип, който изгражда системи, чертежи и с всичко това помагаме на самия инвеститор да се изгради той самичък системата. Значи от нас единствено може да се наложи, когато има по-големи помпи, но стопанства, филтри, по-специфични, тогава да се намесим ние като монтажна група. Като инвестиция на надземното капково напояване при Царевиците е между порядъка 150 и 200 лева на декар. Като възвръщаемост на инвестицията, вече за година-две може да се възвърне инвестицията, като всяка следваща година единствената допълнителна инвестиция, която имат фермерите, е капковият маркуч, който е в порядък 60 до 70 лева на декар. Маркучите са разположени в царевичния посев през ред, т.е. на един декар отиват около 700 линейни метра от маркуча. Голямо достоинство на това, което предлага фирмата, е възможността да се извърши механизирано растилане на маркучите и тяхното механизирано прибиране, което е от изключително голяма изгода, особено когато става въпрос за стотици, за хиляди декари. Системата е така изградена, защото могат да се използват маркучи с една система на дължина 600-700 до 1000 линейни метра,
което означава твърде много икономия на материали по изграждането на системата за капково напояване. Отличен вариант за напояване са системите за стационарно дъждуване и дъждуване с ролкови машини и пивоти. Така е изчислена системата, защото в денонощието да може да подава на декар от порядъка на 7, 8, 9 литра вода, което е количество напълно достатъчно дори и в онези периоди с най-голямо водопотребление на културата. И поливките могат да се случват през 2, 3, 4 дни. Всичко е въпрос на баланс на водата. Ако сравняваме с една суха година за условията на Пловдив, при неполивни условия добива би могъл да е 200-300 кг от декар. Докато добива при условията на капково напояване при същата тази година може да бъде 1700-1802 тона от декар, в зависимост от потенциала на хибрида, който отглеждаме. При поливно земеделие, особено за Южна България, най-подходящи са хибридите царевица от по-късните групи по разнозрелост, е мнението на специалистите. От 590 по фал нагоре до 650-700-720 по фал, съвсем спокойно хибридите могат да се отглеждат за поливно земеделие, за добив зърно и там са и високите добиви. 11-14 за момента на това поле е хибрида с най-голям потенциал. Следващата година сме планирали да добавим два нови хибрида в тази програма с капково напояване. Един от тях е P1535, който е 650 по фао и разбира се топ хибрида за производство на биогаз и за силаж P1921 710 по фао. Сред заложените хибриди са и P0216 480 по фао, P0412 от продуктовата линия Optimum AquaMax, от които при поливни условия се очакват добиви от 1600 и 1700 кг от декар, а хибридът P1114 ще надмине 1800 кг от декар със своите 8200 растения за рекултиране.